по покана на президента и присъстваме за поредна година на срещата за консултациите с парламентарно представените политически партии и коалиции в Народното събрание. И днес на тази среща може би имахме два основни акцента, които разисквахме, освен предварително ясните теми, по които ние си изложихме и нашите съображения, чухме и съображенията на президента. Едната от темите, която безспорно заема място, е стабилността и сигурността в страната. От една страна, а и от друга страна и политическата стабилност в страната при това пъстро народно събрание. Но ние, колеги, бихме споделили с вас, че сме изключително доволни от това, че президента се съгласи с нашите тези акценти, които ги имаме като Движение за права и свободи в сферата на икономиката и в сферата на развитието на нашата страна, е именно, че акценти и приоритети в управлението на страната би трябвало да бъдат семейния, малкия и среден бизнес и в частност в сектора земеделие. Малките фирми, което, ако по-общо го погледнем и кажем, че инвестиции в страната са нужни, инвестиции в сектора на инфраструктурата вече за изминалия оперативен период успяваме да правим и го показахме в страната, но инвестициите в другата страна, които са за поминъка на хората, инвестициите, които имат за приоритет заетост и поминък на хората, тези инвестиции са по-важни. А това развитие, според нас, и сме доволни, че и президента е съгласен с това, минава през полагане на усилия и стимулиране от страна на държавата, на семейния, малкия и среден бизнес. Това, което вие споделяте и го задавате като въпрос, обединение, от наша страна бихме го разбрали като обединение около политики, които да се извършват в страната. Ако така го разбираме, да. От тази гледна точка ние сме доказали, че сме включително и в последното народно събрание една конструктивна опозиция и по важни теми за страната ние винаги сме имали конструктивна позиция и сме давали своя принос за добрите решения. Но ако тръгнем да обединим политическите сили в страната, в една политическа сила, считам, че това не беше вашия въпрос, така че там отговор мисля, че няма нужда.